Богатото културно наследство на траките в Европа беше темата на срещата между областния управител на Стара Загора Гергана Микова, кмета на община Казанлък Галина Стоянова и ученици от казанлъшките гимназии. Събитието, което се проведе на 23 октомври в Културно-информационния център в града, е част от комуникационната стратегия на Република България за председателството на Съвета на Европейския съюз. Официално председателството на България, европредседателството приключи, но това не означава, че са приключили всички събития, свързани с европредседателството. Днес нашата среща тук е част от всички тези събития, които под една или друга форма продължават да се случват. А те продължават да се случват, защото всички ние, подготвяйки се за председателството, бяхме с надеждата, че ще се представим добре. Аз лично, по скромното си мнение, смятам, че се представихме повече от добре, благодарение на това, че всички българи осъзнаха, че е много важно да бъдем единни, да бъдем заедно. Не случайно такъв беше и девиза на нашето председателство. Съвсем няма да скрия, че за мен е безкрайно удоволствие за пореден път да бъда в Казанлък, защото темата на днешната сбирка, една от темите, е ролята на Казанлък като преносител на културните ценности, които сме наследили от хората, наследявали тези земи, и начина, по който умеем да ги експонираме. Възпитаници на природо-математическата гимназия Никола Обретенов, Националната гимназия по пластични изкуства и дизайн академик Дечко Узунов, профилираната хуманитарна гимназия Кирил и Методий и средно училище Екзарх Антим I представиха интересни презентации, показващи богатото културно наследство на траките в Европа и в България. Тяхната култура влиза в контакт с културата на елини, римляни, византийци, славяни, както и на славяни и прабългари, и оставя дълбоки следи, особено по днешните български земи, където е била разселена голяма част от тяхната маса. Голяма част от създаденото от тях изчезва още в древността, но друга част е запазена и до наши дни. Като най-поразяващи свидетелства за тяхната култура са останали съкровищата, като Панагюрското, Вълчетрънското, Луковицкото и това от Летнин. Ученици от професионалната гимназия по лека промишленост и туризъм направиха гостите и своите връстници съпричастни с тридневна екскурзия в земите на тракийските владетели и римските патриции, като представиха исторически забележителности в Хисаря, Казанлък, Старосел, Стара Загора, Пловдив и манастира Свети Атанаси в село Златна Ливада. Впечатлена съм от мащабното мислене на младите хора, които по атрактивен начин популяризират историческото богатство на България и Европа, каза областният управител на Стара Загора в края на срещата. Сребра Касева, началник на кабинета на кмета на Казанлък, съобщи, че през следващата година, по време на празниците в долината на Тракийските царе, ще се проведе ученическо състезание по презентации, представящи културното наследство на траките в Европа и България. Наградите ще бъдат осигурени от областна администрация Стара Загора.